Левски се завърна в Европа след матч, който беше наречен футболно чудо от треньора Станимир Стоилов. Левски е огледал на българската действителност. Ако страната е непрекъснато пред избори и колапс, Левски също, обаче днес вече са на една огромна историческа крачка напред, след и то доста години мъки. За тандема Наско Сираков и Станимир Стоилов, за треньора, който кове отбора отвътре, разговарях с Станимир Стоилов на Герай на вижте. Колко часа от денонощието минават тук на стадиона? Разбрах, че идвате преди чистачките и си тръгвате след тях. Е, не, преди чистачките не, защото жените стават докъсно, идват рано. Общо взето изчаквам около, преди идвах по-рано, към 8 часа, сега вече след 9, защото да мини трафика в София, за да мога по-спокойно да не стоя в трафика. Около 9:30-10 докъм вече, когато имаме работа. 6, 7, 8, зависи кога имаме работа, но крайна сметка, ангажимента, който имаме, е да работим. Това е основният ангажимент. Като седите повече време тук, повече неща ли успявате да видите? Малките неща? Ами имаме, според мен, много малки неща за управяне, за да стигнем до големите. А пък и то личният пример някой път е най-доброто за колектива. Да знаят, че сте тук. Ами, не, и да се върши работа и да видят, след като ние сме тук, оттам надолу трябва да мислят те кога трябва да идват. Така че, иначе е лесно в футбола. Някой път имал съм в клубове, в които работя, отивам един час или час и половина преди тренировката и толкова време горе след това няма. Но Левски е моя клуб, клуба, на който така дължа всичко, като футболист, като изглед, след това и като тренер. Така че имам задължения, ангажименти към Левски, които трябва да ги покрия. Като работа най-вече, като такова. Интересно ми е в детайлите, в малките неща. Кое гледате, като сте тук, примерно? Ми не съм много приятен за ръководител, да, гарантирам ви. Даже и за чистачките, както казахте. Всичко нещо ме дразни. Тегъв. Много тегъв, даже не тегъв. Сигурно, даже казвам и за моите футболисти, но също важи и за служителите. Не искам никой да ме обича. Всички ме мразят общо взето. Това добро ли е за да върви отбора, трябва ли? Като дойдат резултатите, после се обичаме много всичките. В България общо взето, ако не се управлява с твърда ръка, трудно се постига крайния резултат. Не говорим да си така диктатор в тежкия смисъл на думата, но да изискваш от хората да става всичко както трябва. Защото при нас така и така получаваме заплати, така и така сме тук, но сме царе на имитацията. Така че това е общо взето нашата действителност. Аз много мразя тия неща и се опитвам колкото мога да ги избягвам. По-добре да си стоим, както казваме, вкъщи, отколкото да идваме тук и да имитираме. Така че не съм приятен като някакъв футболен ръководител. А вас кой ви е научил на това? Да ви кажа, годините, опита и наблюденията. Първо наблюденията, аз дълги години съм тук и като футболист, 8-9 години, като тренер бях 4-5 години, което значи горе към 15-тина години, така общо взето. Изобщо във футбола, виждам, добрият чичко на никого не е мил. Рано или късно всичко опира до работа, свършената работа. Така че, ако си затваряме очите за проблемите или за нерешените неща, или ако прескачаме нещо, което не се върши както трябва, то рано или късно пак те удря по главата с по-голяма сила. Така че края обикновено в спорта и в футбола винаги е негативен, но докато си така в работа, в процеса, трябва да, според мен, да се върши както трябва. Казвам, няма нещо, което да ме изненада тук на Герена. Може би щях да се изненадам, ако видя някакво ново строителство след моето завръщане, така след 13 години, но за съжаление и това не видях нищо ново. Имате огромен опит и в други отбори. Кое си откраднахте? По детайлите, по малките неща. Първото нещо, което откраднахме още в предишния престой, е терена. Смея да твърдя, че един от най-добрите, или да ни кажем най-добрия, България. Той е правен по мое настояване и по предишния, нали, престой с Сираков, когато отговаряхме спортниците. По наше настояване беше направен този стадион с отопление, с поливна система, с модерни... Говорихме си преди да почне интервюто, че с маратонки не, външни. Точно, да. Германска фирма го направи доста скъпо за българската действителност. А сега на една трета от парите сега искаме да правим 15 години по-късно правим терени в България. За една трета от парите. Направете сметка какви са сегашните терени. Да. Така, откъде си го взехте като идея?
Ами от опита, от опита не точно, а от нещата, които видяхме на Запад, как са терените. Аз първо ходих на Алианс Арена по друг повод и видях терена там, видях как се поддържа, видях какво ниво имат също чуждите терени. Просто нещо, което ние не трябва да измисляме нов футбол, нали, нови неща около футбол. Отиваш в една средноевропейска държава, да кажем Австрия, Швейцария, Германия, така, ай, Германия вече отива в футболна, поглеждаш първото нещо, което виждаш, един прекрасен терен. Тоест, за да се изгражда самочувствието на футболиста, трябва да има също така и около себе си той да вижда, че има грижа за него, така ли? Футболиста трябва да вижда, че за него се грижат всички около него, че той е уважен, той има най-добрите условия за работа. Примерно да вижда нужния респект и нужното уважение. Най-елементарното преди години виждах футболисти, които си носеха и тренировъчните екипи и официално преди доста години. Но преди 10 години видях и в други държави се случат. Това е немислимо за съвременния футбол. Вече има хора за всичко. Футболистът трябва да бъде обгрижван наистина като изобщо спортиста, да кажем. А как им стъпвате на шията, за да не безчинстват? Защото вие като дойдохте си поразчистихте къщичката преди. Еми обикновено разчиствам къщата, ако ни слушат. Или вървят в пътя, в който на мене ми харесват, или както трябва да върви един професионален футболист, или се разделяме. Докато аз съм в този клуб, така ще бъдат правилата, на който ни му харесват. Другия вариант е аз да си тръгна. Разбрах, че говорите с тях на различни езици. Колко език? Английски, португалски? Общо, взето говоря такъв футболен, айде да футболен, да не казваме други, английски, португалски, руски вече, тук по стечение на обстоятелства доста добре. Малко турски престоя ми в Турция, който знам основните думи за футбола, мога да говоря. Сръбски не го броя за език, така че говорим на различни езици, но футболния език на терена общо взето накрая един и същ. Стараем се всички сега, вече нови футболисти, чужденците имат учители. Разбрах, че ги карате да учат български. Имат учители, даже. Особено бразилците. Държите на това? Държа, защото първо и за тях е добре. За нас едно време ние също бяхме неграмотни, когато отивахме. И го учих езика от терена, от тренировката, от комуникацията с колегите и от ресторантите, примерно в Португалия или в Турция, където съм играл. Сега е добре да знаете тези езика и добре за комуникацията. Кажете ми, преди този матч последния с, както го нарекохте, това футболно чудо, което се случи на Левски, какво им казахте в събъркаванията, преди да излязат? И казах им, че ако бяха толкова силни, палко щяха да наповедят още в първия матч. Не успяха, значи може да ги победим и втори. Така че по-силният винаги побежда. Как им чистите главите? Преди една година казахте, че трябва да са свежи глави. Как се втълпява? Ми първото чистене на главите е с създаване на условия за работа на футболистите. Имам предвид тренировъчни терени, екипировки, плащане на редовни, на заплати и други неща. Футболистите да се почувства звезда. И оттам нататък се започва важния процес за изискванията. Тогава има за какво да го накажеш, има за какво да го губиш, има за какво да го увикаш, защото обикновено, когато най-елементарното той няма условия за работа, ми казвам, тренер, какви пасове, виж, терена е лош, примерно казвам. Другия най-лесното извинение е какво да тренираме или какво да играме, те ни не плащат. И така че, за да изчистим, за да тръгнем към натиска, трябва да изчистим обстановката около тях, средата да стане екологична за футбол и тогава... Напоследък ми прави впечатление, че сте много по-емоционален. Снимките ви улавят в много по-емоционални моменти, отколкото предишни години. Ми, май да. На какво се дължи това? Отпускате си емоциите? Не. Или просто сега е по-лично? Да, сега в момента е по-лично, защото тогава имахме и по-силен отбор, по-силно стояхме като клуб, изобщо и мощно, и финансово, и така и по-стабилни бяхме също. А сега е много по-лично, защото ангажимента, който поех за Левски, беше най-вече заради мъката, която събраха нашите привърженици да им дадем и последните лъч надежда, за да върнем също така да спасим клуба и игрово, и финансово. Ангажимента е доста огромен, защото хората, които обичат Левски, са много. Трябва да се свърши по най-добрия начин. Естествено, това се случи благодарение също и на, така ако трябва да съм честен, на генералния спонсор, които гарантираха плащането на заплатите на футболистите и персонала, което беше важно, защото без тази, как казах, около отбора изчистване, аз не мога да притискам футболистите да вършат нещата, които в момента вършат, защото имат веднага най-лесното. Сега
това, което ви се случи, това футболно чудо, тая победа, това връщане в Европа, как влияе на всички? Дигнахте ли гребена? Увереност, футболна. Много важно нещо е футболната увереност. Тя опасна ли е? Тя е опасна, защото те води към лежерност, но трябва да намираш баланса между увереността и лежерността. Тук е нашия също ангажимент, но въпреки, че има случаи, в които футболистите, както казваме, гледат през треньора. Каквото и да говориш, погледът му не минава през... и мисълта му не влиза... Думите на треньора не влизат в главите на футболистите. Това е много важно, да влизат в главите. А общо взето, когато футболистите изпълняват това, което искат и са получени на матча, и думите на треньора са били в тази посока, те вече започват да му вярват. И започват повече да го слушат. В началото през тебе. И нямат навици да помнят, което е много. Тоест много стратегически са тия последните победи. Абсолютно. За да чуват. За да запомнят. И да чуват, и да запомнят. До сега. И да реагира веднага. Да реагира веднага и после свикаме. Тук е нещо, говорихме, значи това донесе успех. Я да видя пак да го запомня това, което. Сега кое ковете? Стила или отборната игра? Тоест да няма индивидуализъм, а всичко да е един и друг. Ами по-добрият вариант в момента, за съжаление, нали, според мен казваме, ковеме отборната игра и победите. Стила на игра е по-тежкия процес и по-бавния. Но аз съм привърженик и на стила на играта, но в момента Левски е в такава ситуация, че трябва и да печели. Нали? Така че работим и за двете неща. По-лесният вариант, според мен, е да се постигне резултата. По-трудният вариант е да се изгради стила на игра. Такива че... две неща могат ли успоредно да... Еми, трябва. Като става въпрос за Левски, го изисквам. Знам, че е труден, знам, че лакатуши един път идва резултата, другия път идва играта, а пък резултата бяга, докато стила дойде. Стила на Левски, доколкото разбирам от ваши интервюта, които сте давали, е натиск от първата до последната минута от страна на футболистите. Абсолютно. Противника. Това ли е? Това ли трябва да е? Футболно шоу. Всички тези аспекти. Но футболното шоу не включва само, примерно, игра с топка или една фаза атака. Тя фаза атака най-трудно се защитаваш през фаза атака. Трябва и да защитаваш. Така че всички видове на агресивния футбол, който радва хората. Защото привържениците на Левски са темпераментни. Те могат да оценят и добрата загуба. Добрата загуба, тя няма добра по принцип, но с поведението на терена ти можеш да покажеш, че си дал достатъчно, за си направил според възможностите си да спечели Левски. Когато загубиш, не е толкова страшно. При нас е всекидневна, всекиминутна и секунда помощ от всякъде. Когато да дойдете, примерно най-елементарното е сега, ако погледнете отвънка в магазина, който в момента е в ремонт, но имаме така изнесен магазин, винаги има 4-5 човека, които пазаруват нещо. Така че... Следите ли от това? Дали са там? Естествено, че го следиме. И ние присъстваме често в магазина, за да може да сме там заедно с тях. Станимир Стоилов зад щанда. Не зад щанда, така разходка така около да аз, зад тренерската скамейка. Сираков е повече зад щанда там. Но интересен е мисленето има. Когато хората усетят, че нещо истинско, когато хората усетят, че не ги лъжиш или не хвърлят парите, просто е така някъде, за да отидат, те са много активни в спасението на обичата си и на фенската си страст. Нали? Това е нашето желание. По ваше мнение, по вашите критерии и стандарти, да върнете Левски в Европа след 10 години мък? Ми да, но смисъл да върнем е силно понятие, защото връщането за мен ще е по-бавен процес. Участието на Левски в Европа е факт. Успяхме миналата година след, така според мен, даже нереално поставени задачи в октомври месец, когато вече бяхме изостанали. Помня, че от четвърти или пети отбор изоставаме на 14 точки. Даже казах на футболистите, че ме е срам да гледам класирането. И не съм го и гледал, но знам, че от пети или шести беше, или четвърти, сега ще ви излъжа кой точно, изоставаме на 14 точки. Това болезнено ли беше? И болезнено. И след това обаче, като видях крайното класиране, ги бяхме изпреварили с около 10 и повече точки, което наистина заслужено се класирахме в Европа. Появата в Европа вече беше връщане на Левски в Европа или показване. Победата над ПАОК, гръмко заявяване, че ние сме тука. И сега големите ми притеснения, че следващия ни противник, който като име, като класа не е от нивото на ПАОК, но притеснение, че можем там да имаме по-големи проблеми, защото на този етап изпитваме огромни трудности с отбори от нашата черка. 2008 ли е най-емоционалният труден момент за вас като треньор, когато ви махнаха? Еми, общо взето да, защото беше, така както казваме, за първи път, след 4 години за мен е прекрасни в Левски и при положение, че бяхме изпълнили
Всички, да. И даже за последната уж, която минаваше лоша година, бяхме изпълнили всички поставени задачи и идеи, които имахме. И дойде така... Направихте си отбор, приходите бяха страхотни. Еми 50 милиона печалба за... от 54 милиона с разход 25 милиона, 30 милиона печалба Левски за 4 години. Левски беше в Европа, в Шампионска лига. Шампионска, с огромен коефициент, който беше уничтожен. Имахме идеи за строение на вече на нов стадион, идеи за детско... Пак как чупи човек, когато си дал всичко и... Как после се връща човек на същото място? Знаеш, дълго време в... човек има огромна болка, вътрешна болка. Има така някаква чисто злоба. Съжаление, че през годините ние работихме за доброто на Левски. Ако пътя, по който ние вървяхме, беше продължен същия път, много по-леко щях да преведа. Да кажем, окей, преценили са, че ние сме до тук, не можем да продължим по този път. Пътя. Но в момента, в който нас приключиха пътя, по който всичко тръгна на обратно да са, всеки много знае футбола и много прави, тръгнал там и всека година надолу, надолу, надолу и сега стигнахме вече под дъното. Ако бяхме продължили с верните хора точния път, нямаше да имам такава голяма болка, но болката беше всеки ден, когато или всяка година, когато виждаш, че слизаме надолу и надолу, той всеки с някакви нови идеи, всеки с някакви нови такова, които обаче много често хора, които никога нищо не бяха постигали, даваха къл или съветници на около собственици на клуба, около самите собственици. А сега зарасна ли? Тая болка може ли да зарасна? Ами, тя ни зарасна, аз я помня и затова често я напомням. За да помнят хората какво е било. И за да не се повтаря. Но положението, в което е Левски, съм така по-леко ги отвърлям тези болка. Една от причините да не искам 13 години да се връщам в Левски беше именно лошите съветници, лошото отношение. Всички ме навиждаха само като възможност да си измият до някъде имиджа или да ги спасиш тях. Не да спасят. Да, затова отказах. Постоянно. Постоянно. 13 години нон-стоп. Видях дъщеря ви да плача от радост, като спечелихте купата. Беше ли за вас също? Да. И вие плакахте тогава. Да. Беше ли този момент, в който почувствахте, че сте направили? Сълзите от радост са голямо нещо. Още повече моята дъщеря, която не живее вече в България. Доста си идва много рядко на матч. Тя живее с Левски в момента с емоциите. И тя да плачеше, на мен ми беше много също и заплакане. И същевременно, как да кажа, сълзи на радост бяха това. Това бяха сълзите на изтърпяната мъка. Защото аз през годините доста мъка събрах покрай Левски и чисто спортническа, и чисто лошите неща, които се случваха, а и хиляди неверни глупости се говориха, за да кажат колко лоши сме били ние в първия си престой. А пък за мен беше странно, че някои от хора вярваха на тази, защото срещу нашата работа стояха огромните успехи. На финала да ми кажете, кой е компромисът, който няма да направите? По принцип компромис за Левски не правя. Много хора се опариха, други в началото не вярваха. Но налагало се да се разделям с хора, които наистина съм ги чувствал важни за клуба, за футболисти, всякакви видове, но там компромис няма да направя. Защото моята, така верила за футбола специално, компромисът е краткият път към провала.